Изминаха точно 3 години от първото ми планинско състезание, Орехово утра с дължина от 50 км. Спомням си как докато бягах, задминавах хора от 160 км-овата дистанция и когато разбрах, че това е най-дългото състезание в България, си поставих за цел един ден да имам способността да се докосна до него. Впуснах се в много състезания, а акцента върху подготовката ми за тях ставаше все по-голям. Справих се с всички състезания, в които взех участие и все още нямам незавършено. Изминах хиляди километри в бегаческия ми път, който не спираше да ме среща с нови и нови хора, всички от които свързани с планината и свободата, която дава бягането в природата. 3 години, в които немалко неща промених и надградих. Развих YouTube канала си, който за мен е пространството, в което съм в най-натуралната си форма на себеизразяване, но няма и как да е иначе, защото човек в планината е такъв, какъвто е. Затова и често по време на състезания говоря за силата на духа и мисълта, за непримиримостта и намиране на положителното във всяка една трудна ситуация. Те са моят най-ценен арсенал, който винаги ме отвежда там, където пожелая. Смятам, че в момента живеем във времена, в които никога не е било по-лесно да се откориш в дадена област, а причината е, че, нека сме честни, хората са слаби. Когато нещо изисква време, усилия, жертви и постоянство, 90% от хората ще се откажат някъде по пътя. За тези 3 години също изградих идеалната за мен симбиоза между силовата тренировка, бягането и храненето, така че всяко едно от тях да бъде в услуга на другото, за да се стигне до днес, когато ще се впусна в най-дългото предизвикателство, в което съм се впускал някога. Последната седмица толкова мисля за трасето и за конкуренцията, че преди старта имах един особен момент. Случвало ли ви се да се почувствате сякаш сте извън тялото си? Сякаш духът ви е навсякъде и усеща и анализира всеки един заобикалящ детайл, виждайки го на забавен каданс. Видях пропуска в един, умората в друг, притеснението на трети и неувереността в четвърти. Тогава духът ми се върна в тялото с изградена стратегия и още по-голяма увереност, че това е моят ден. Моментът да се впусна в Персенг 160 настъпи. You gotta run, run, you gotta run.